Здравейте, приятели! Аз съм Кърти Вапцаров, а днес ще направим едно необичайно шоу «Кой е по-по-най» на гости в Мегамол Люлин, София. Здравейте, приятели, тук в Мегамола. Мега яки сте и започваме веднага с първата участничка, която ще бъде гост в «Кой е по-по-най» в Мегамол София Люлин. Заповядай, моето момиче. Има си една прекрасна асистентка. Качи се горе на купчето. Аз ще ти помогна. Оп, така. Една прекрасна асистентка, която ще представя малко по-късно, при връчването на първата награда. Усмивка имаш ли си? Да. Добре, как се казваш? Мила. Мила, чудесно гласче имаш, хубаво силно гласче. На колко си години, Мила? На 6:30. Чудно. Ти ще ходиш и на училище някой ден? Аз вече съм на училище. 4 години. Не знам. Първи клас ли си? Предучилищна. Училищна. Тоест, стоите пред училището. Горе-долу. И до година ще ви пуснат да влезете и в училището, нали? Да. Така. Чудесно. Мила, какво ще ни изпълниш ти днес? Молитва. Молитва от дядо Иван Вазов. Да. Чудно. Няма да пеем, ще рецитираме. Да. Това е обаче много патриотично стихотворение и то трябва да се изпълни с много патос и с много любов към България. Знаеш ли тази България коя е? Не. Ние си чувала за нея. Това е нашата страна. Така, в която се намират всички молове. Да. И този и другите молове, те правят много градове, които правят всъщност една голяма България. Да. Нали? Давам ти микрофона, ти си сега нашата първа звезда. Първата ни звезда в «Кой е по-по-най» на гости в Мегамол Люлин, София. Към тази камера срещу теб, гледаш към камерата с най-хубавото, силно смело гласче, което имаш, изпълни твоята молитва от дядо Иван Вазов. Успех! Дядо Господи, прости ме, моля ти се от душа, суми разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми ти сърцето от зли мисли и неща, всичко виждаш от небето, зло на мен не дей праща. Дай на мама, дай на тате, здраве, сила и живот, мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Чудна, чудна! Освен красива и с много хубаво стихотворение, което изпълни по един много добър начин според мен. Я ми сподели сега ти, Мила, с кого си тук? Мама, татко? Само с мама. А кой те накара да дойдеш? Мама, татко или ти прояви желание и каза, я да ме заведете на кой е по-по-най в Мегамол? Мама гледаше на компютъра и разбра. И каза, това е. Да, И каза, хайде, отиваме. да. Кой репетира с тебе вкъщи? Никой. С какво се занимава мама? Я кажи. С модели. Модели? Дрехи? По магазините и затова си хаби парите и само кара моя татко да й дава пари. Той дава ли? Да. А той откъде ги взима тези пари, които ги дава на твоята майка? Ходи на работа. Какво го карат да прави там? Да готви такива неща. Чудно! Той готвач! Да. Че вкусна професия! И какво готви вкъщи той? Или той вкъщи казва, моля те, по работа тук няма да ме занимавате. Вкъщи. Стига съм правил пържоли на работа, тук ще ме карате да работя. Да. Така ли казва? Да. И мама прави някакви постни гозби. Понякога. И татко вика, бе какво е това бе? Ти пепер сложи ли изобщо вътре? Чуврицата колко пъти ти казах аз да е две щипки, а не 3? Кара ли се като тя готви? Не. Как ще се кара? Те се обичат, нали? Не. Не, как ще се обичат? Моето дете, като види по филмите да се целуват, ти прави така. Ти правиш ли така? Като видиш по някой филм да се целуват? Не, казвам ю. Как? Я го кажи. Ю. Ю, като се целуват по филмите, така? Добре. Татко и мама правят ли вкъщи? Ю! Не. Не. Добре. Каква ще станеш ти, като пораснеш голяма? Мисля да стане русалка, но няма да стане. Защо? Аз наскоро гледах в интернет, продават едни много готини такива плетени костюми, досущ като русалка си. Има ги сини, розови, всякакви цветове. Розово. Розова русалка.
Да, Значи можеш да станеш русалка. да. А какво ще работиш като станеш русалка? Не знам. Нещо русо. Да. Добре? Искам сега най-хубавата, ето тази камера срещу нас, най-хубавата усмивка, на която си способна и да чуя вашите аплодисменти за Мила. Първата награда сега ще донесе нашата асистентка Мони. Мони, заповядай. Ето ти едно подаръче от Мегамол Люлин в София. Помахай на мама и на татко в камерата и скачаш долу, аз ще те държа. Хоп! И на сцената идва следващата участничка. Заповядай, моето момиче. Ето тук се качваш и ти. Смело. Как се казваш? Вили. Вили. Да. Откъде си ти, Вили? Къде живееш? Люлин. В Люлин, в блок или в замък? Во. В блок. Блок на 9 етажа или блок на 10 етажа? Не знам. С асансьор ли се качвате до вашия апартамент? Да. На кое номерче натискате там на асансьор? Колко пише на цифричката? 1, 2, 3, 4, 5 или 16? 16. На 16 се качвате, знаех си, подозира го, затова го дадох като предложение. Какво ще ни изпълниш ти? Песничка. А с кого си тук? С мама, с татко? С мама и с татко. Кой е по-готин от тях двамата? Мама. Мама, а татко понякога. Ами да. Ако пие не става много готин, нали? Да. И аз така мисля. Става по-готин от мама. Да. Но и мама пива и тя става още по-готина от татко. Да. И накрая двамата стават много готини. Ама много. Да. Точно така. Какво ще ни изпълниш ти? Песничка. Коя песничка? За есен. За есента. Искаш да ти акомпанира този батко? Аз мога и без музика. Без музика, само рапърите от Ню Йорк. Ти рапър от Ню Йорк ли си? Не. Ето, не може без музика. Те само правят и така и си пеят и така нататък. Да ти пуснем ли музика или да ти Коя песничка е твоята? Имаш ли си музика, която си дала? Не. Не. А как се казва, как започва твоята песничка? Започни. Баба зима, Не. започни я само да я чуем. Ще подсказваме ли? Есента пристигна вкъщи, мама почна да се мръщи. Значи есента... Да, от някъде да видим дали ще се намери. Есента пристигна вкъщи, мама почна да се мръщи. Рок е по-скоро. Добре? Айде. Давам ти микрофона, дал съм му на Минко пианото, така че управете се. Не сте малки. Есента пристигна вкъщи, мама почна да се мръщи. От пазара ще купува чушки, зелетюла. Ще пече тя батладжани, ще затваря буркани и троши ще направи, за да бъдем здрави. Рок, с мама, рок, с татко, рок, танцувай тук,
казах, че ще е рок работата. Нали? Рокаджийско се получи. Да. А какво значи рок, знаеш ли? Не. Това е вид музика. Твърда музика с китари, с барабани, с такива неща. Ти каква музика слушаш вкъщи? Коя ти е любимата? Имаш ли любим певец, певица? Да. Кой ти е любимия певец? Михайла Филева. Михайла Филева. Тя има една чудна, хубава песен. Добре, ти каква ще станеш като пораснеш голяма? Аз искам да стана певица. А знаеш ли нотите? Да. Я да ги опитаме. Те започват от до. Я, къде почва? До. Или това е мъжкото до. До. Женското до. До. Я изпей. До, ре, ми и така нататък. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Добре, а я се обратно? До, ре, у, си, ла. До, си, ла, сол, ла, ми, ре, до. Най-много обратно. Да. После, като станеш певица. Да. Нормално е, ти не си певица, защото трябва да знаеш нотите. Нотите трябва да ги знаят певиците, нали така? Да. Добре. Пожелавам ти да станеш една много готина певица, да пееш хубави рок песни. А ще свириш ли на нещо докато пееш? Аз искам. Една китара в ръцете, при една бас китара като Сузи Куатро. Аз искам като порасна и като стана певица да свира на пиано и на китара. Тогава ти ще свириш на това пиано. Сериозна работа. Пиано, китара. Добре. Помахай в тази камера, изпрати една въздушна целувка на мама и на татко, които са, ясно разбрахме, много готини. И следващата награда от нашата асистентка Мони. Чакай. Ето е следващата награда от Мегамол Люлин София. Заповядай, тази награда е за теб. Най-хубавата усмивка и скачаш долу, аз ще ти помогна. Хоп! Вашите аплодисменти. Да, благодаря ви. Следващият юнак, който идва на сцената, е с някакви филмови сюжети, облечен целия като филм. Като от киното си излязъл. Да. Как се казваш ти? Любчо. Любчо. Чудна хубава усмивка имаш, Любчо. На колко си години? На 7. 7. Ти си направо във втори клас вече сигурно. Не, в първи съм още. Учите ли нещо в този първи клас или ви го спестяват? Учиме. Какво учите? Учиме букви, числа. Коя е третата буква? От ръкописните ли? Не, от печатните, от Ариал шрифта. В. Браво! А от ръкописните коя е третата? Ти подсказа, Минко, не трябва да се обажда. От ръкописните коя е третата? О! Точно така. Знае. Добре. Я ми кажи, учите ли цифрите? Да. Коя е третата цифра? 3. А коя е петата? 5. А коя е между тях двете? Между 5 и 6 ли? Между 5 и 3. 4. А ако на това 4 му добавим 2, колко ще стане? 6. А ако от това 6 извадим 5, колко ще останат? 1. Бре, всичко знаете в това училище. Кое училище учиш ти? 98. Ето в 98, много цифри са 98, там всички цифри и букви знаете. Какво ще ни изпълниш сега ти? Стихче. Кое е стихче? Бял спретната каштурка. Можеш ли с хубав силен глас? Така. Обръщай се към камерата срещу теб, давам ти микрофона и с най-хубавия смел глас. Бяла спретната каштурка. Вели пил спред. Тук в майчина милувка. Сетих се най-напред. Тук под липите стари. Не веднъж играх. Тук с весели другари скачах и се смях. Къщички на дните златни. Кът свиден и мил и за царските палати не бих те сменил. Браво на Любчо. Любчо, а ти с кого си тук? С мама и тате. Къде са те? Я да помахат да ги видя. Това е тате. Този оператор е тате. Добре. И мама е някъде. Мама, а тя що не снима? Тя няма ли си камера? Ето я, ето там. Да, видях я. Добре. А с какво се занимава татко?
Той ще работи в един магазин за играчки. И колко много играчки ще имаш ти тогава? А мама какво работи? Още е счетоводител. Какво е счетоводител? Не знам. Какво правят счетоводителите? Смятат някакви... Точно така, смятат с големи калкулатори, големи цифри. 2 милиона 835 хиляди днеска сме получили, а сме похарчили 3 милиона 825 хиляди. Колко сме загубили днес? Защо така направихме днес накрая? Е важният счетоводен въпрос. Как можахме да похарчим толкова много пари? Не. Мама, оплаква ли се някой път да кажа, много големи пари смятахме, такива милиони в работата. Оплакват ли се изобщо от работата? Не. Ходят с любов на работа. Да. Ти какво ще работиш с любов, като станеш голям? Геолог. Какво е геолог? Търсят руди. Каква руда ти е любимата? Коя руда искаш да намериш след златната? Нали? Ясно, че златната е най-готината руда. Коя е следващата готина руда? Желязната. Желязната. Типа най-ефтината руда се фана да търсиш. Някаква по-скъпа трябва да търсиш. Сребърна, примерно. Сребърна руда. Сребърна руда да си направиш сребърен пръстен. Да. Няма да си правиш железен пръстен. Да. Но пък ако искаш да си направиш меч, не можеш от сребро да си направиш меч, нали? Да. Трябва от железо. От желязо, от злато. Да, позлатен. Железен отвътре, позлатен отвън меч. Има и диамантен меч. Верно? Какво се прави с него? Ами, в Върни се. Майнкрафт чудовища. А те ако имат диамантени глави, ако ти го удариш с диамантения меч, а чудовището имат диамантена глава, какво става? Ако има диамантена каска, Какво правиш? го удариш. И те изяде с сребърните си зъби. Не. Добре. Пожелавам ти да станеш много готин геолог, да откриеш най-готините... Ей, там не дейте да минавате, моля. Пожелавам ти да станеш страхотен геолог, да откриеш най-готините руди и да си спечелиш много приятели от цялата тази работа. Майнкрафт рудите са червенокаменна, каменни въглища, лазурит. Въглища не те съветвам да копаеш, много пушат и много димат и много миришат. Да, не те съветвам с въглища да се занимаваш. По-добре мини на газ. Добре, добре. Една хубава усмивка. Любчо, вашите аплодисменти за Любчо. И Мони носи наградата за Любчо, която е във вид на някакво пакетче. Я да видим какво има в тази кутийка. Ей, някакви много яки работи. Това е от Мега Мол София Люлин. Скачаш, Любчо, и бягаш при мама и при татко. Така. И, добре, не беше добра идея. Трябва при теб да идват. Защото така ще се прибие някой. Добре. На сцената излезе следващата участничка, една много красива дама, която си оформя прическата. Момент, само да оправим прическата първо. Червилото да оправим. Миглите да срешим. Да оправим обичките. Готови ли сме? Да. Как се казваш ти? Инес Горгиева Иванова. Как? Инес Горгиева Ивет. Иванова. Ивет. Инес Горгиева Инес. Иванова. Инес, така ли? Добре. Инес, откъде си ти? От София. София. Къде живееш в София? Тук накъде наблизо или пътувахте дълго, за да дойдете до тук? Наблизо. Наблизо, тук е през 2 преки. Да. През 2 прекита, третата. Добре, Инес, какво ще ни изпълниш ти? Песничка. Коя песен? През мълчаните полета пеят мен извънчет. Добре, ти си я носиш, ще я пуснем от запис. Или да ти я изсвири батко Минко, както прецениш. По принцип той тази не я знае, но ако кажеш, ще я научим. Как искаш да я пуснем? От компютъра или от пианото? Компютър. От компютъра пускаме, Минко, моля те, не се намесвай, където ни ти е работата. Добре, готова ли си? Давам ти микрофона с най-хубавото гласче напред към камерата, силно и смело. Смело. На мълчаните полета пеят мен извънчет. И са наша на храни на цялата партия.
И добре, Инес, браво! Колко време ти отне да научиш тази сложна музикална композиция? Малко време. 2-3 минути. Да. Чудесно. Кой те съпровождаше в учението? Мама, Тя правеше ли ти някакви режисьорски бележки? Казваше ли ти, дай малко така, малко иначе, малко по-така? да. Какво ти казваше, Ян? Сподели с нас. Сподели с нас. Сподели, де? Сподели. Тя какво ти казваше? Как да изпълняваш песничката? Мама ми казваше какво да правя и Дай един пример. Какво те караше да правиш? да се науча и после пак да я пея. Тоест да си знаеш текста. Да. Много важно. И да знаеш и мелодията. А с какво се занимава мама? Я сподели с нас. Ами, с важни неща. Кое е най-важното нещо, което трябва мама да реши? Нещо като спасението на света, вероятно, защото във филмите героите, добрите, положителните герои спасяват света. И това е най-важното нещо, което има да направят. Да. Мама включва ли се в спасяването на света? Да. Или го е оставила сам да се оправя този свят и да не я занимава нея? Как спасява тя света? С какво помага мама за спасението на света? Чисти ли, например, снега пред блока? Да. Добре. Понякога чисто. Само зимата. Да. Лятото и да иска не може. Да. Добре, с какво друго помага за спасяването на света? Ами, Готви ли ти, например, на тебе? да. Еми, това си е живо спасяване. Ако не готви, какво ще ядеш? Няма да ям нещо. И тогава света съвсем ще го закъса. Каква ще станеш ти, като пораснеш голям? Фризьорка. Какво правят фризьорите? Аз подели, че аз не знам. Постригват. Аз мислих, че фризират. Ами, Има ли разлика между това да фризираш и да пострижеш някого? има разлика. А Минко, като го гледаш, за фризиране ли? Или за подстригване? За постригване. За постригане. И аз мисля, че е за постригване, не е за фризиране. Добре. Даже и за избръсване. Добре, да. Добре. Пожелавам ти да станеш много готина фризьорка. Сега в тази камера срещу нас искам да направиш една много хубава усмивка с много зъби. Вашите аплодисменти. За Инес. И идва подаръка. Как Мони ще ни донесе подаръка за теб. Чакай, да видим сега какъв е. Ние треперим в очакване. И подаръка е тази чудна кукла, която ще се казва как? Русалка. Русалка! Куклата Русалка. Скачаш и с кака Мони отиваш нататък, а при мен идва следващата участничка, на която е написано Believe in Magic. Знаеш ли какво пише тук? Не. Да вярваме, вярвай в магията и тя ще вярва в тебе. Добре. Добре. Как се казваш ти? Мария Антуанета. Мария. Да. Къде си, Мария? От Люлин. От Люлин. Къде живееш в Люлин? В някой висок блок или в някой скучен, огромен, каменен замък? В висок блок. Блок, весел, голям блок, пълен с много хора. Да. Кое е най-веселото нещо, което правят хората във вашия блок? Примерно, правят ли пред блока лютеница? Не. А какво правят пред блока? Колят ли прасе? Не. А какво си виждала да правят пред блока? Пият ли, например, ракия? Сядат ли да пият ракия пред блока? А какво правят пред блока? Чисто Чистят. снега. Такива, чистят снега. Слагат слагат сол. Сол слагат. Сос. Сос или сол? Сол. Сол слагат, за да ви е солено, като излизат. Да. А някой не ръсили малко така с захар вечер, като се приберете, така да се подсладите. Не. Аз съм чувал, че с захар се пръска за против уруки. Няма катастрофи. Един кмет го беше направил преди години. Това не го правя. Не го правят. Добре, то няма захар. Децата ви изяждате всичката захар. Да. И бъркаш ли в буркана с захар, с лъжица? Понякога. Понякога, но не повече от 5-6 пъти на ден. Да. Точно така. Какво ще ни изпълниш? Една
Една песничка. Тази песничка от компютъра ли ще я пуснем или от пианото ще изскочи тя по кабела? От компютър. От компютъра. Компютър готов? Компютър готов? Мария готова? Как се казва песничката? Снежинки. Снежинки. И така, започваме. Ти сега си нашата звезда. Давам ти микрофона към камерата с най-хубавата усмивка и с най-хубавото гласче. Баба зима пак размята белия кожух. Зима пак размята белия кожух. Ние се стелим по земята, леки като пух. Над къщички и дворчета, край светлите прозорчета, летим, летим и се въртим, децата веселим. Летим и дворчета, край светлите прозорчета, летим, летим и се въртим, децата веселим. Ставайте, дечица малки, ставайте от сън. Чакат ви игри, парзалки, тичайте навън. Къщички и дворчета, край светлите прозорчета, летим, летим и се въртим, децата веселим. И дворчета, край светлите прозорчета, летим, летим и се въртим, децата веселим. Браво, Мария! Браво! Хубаво, беше компютъра да помага, нали? Да, Без компютър сме за никъде. да, Съвременните хора без компютър не можем. да, Няма ли го компютъра, не си знаем текста. да, И нотите. да. Добре. Я кажи, а с кого си ти? С мама и татко или само с някой? С мама и татко. Тя къде? Ой, баба сте довели. Къде е тя да видим? Това е баба. Кой готви най-вкусно вкъщи? Мама. Мама. Баба не готви ли по-вкусно? Някакви бабини гозби. И тя готви вкусно. Но мама най-хубаво. Да, особено баба пайовете готви ги. Пайвай ги. Добре. С какво се занимават мама и татко? Какво работят? Тате строи мебели, а мама работи в болница. Чудесно. Какво ще станеш ти като пораснеш? Заболекар. Защо? За- Това са тези, които боядисват къщите отвън, така ли? Заболекар. Какво работят зъболекарите? Вадат зъби, слагат отпойки. Так... Ти искаш да вадиш зъби. Да, Готино ли? да. Какво те привлича в професията вадене на зъб? Защото обичам заболех. Защото го обичам. Да вадиш зъбите. Да. Добре, пожелавам ти много зъби да извадиш и то да ти кажа между нас и много и ще спечелиш от тази работа, ако извадиш много зъби. Пожелавам ти го сега в камерата срещу нас най-хубавата усмивка. Помахай на мама и татко, които вероятно в момента може би в YouTube те гледат. А вие да чуя вашите аплодисменти за Мария. Мони идва със следващата награда. Сега ние тръпя наградата. Какъв ще е подаръка на Мега Мол София? И това кукла, която се казва. Как ще се казва? Как ще се казва тази кукла? Може ли Пешо да се казва? Не. А как? Боже. Може би ще се казва Ади. Ади. Добре. Пожелавам ти да си викаш Ади и да сте големи приятелки с нея. Към Мони стой. А на сцената идва следващата ни участничка. Ела, моето момиче.
Качи се горе. Така. Аз ще ти помагам. Как се казваш ти? Елизабет. Елизабет. Но ти си облечена буквално като кралица. Айде, чак принцеса. Не, направо кралица. Кой те облече с тези кралски дрехи? Мама. Мама, а това какво е? Балалина. Валерия, аз мисля, че е ключ за сейф Не. за царската хазна. Кралска. Имате ли си у вас хазна? Място около Барби. А на Галено как ще я викаш, като се казва Барби? Барби. Барби, още по-галено ще викаш Барби. По-галено просто, добре? Скачаш сега долу, взимаш си подаръка, ето ние ще ти помогнем. Така. И на сцената идва следващият. Само секунда, тук нещо от... Я виж, може да е от украсата. От роклята. Ето едно усмихнато момиче на сцената, която се казва как? Симона Иванова. Добре, Симона, ти откъде си? От София. На колко си години? На 6. Какво работиш? Работя, като помагам на мама с моето братче Гого. Ма това е много сериозна работа да помагаш за братчето. То колко е голямо? Не е много голям. Толкова? Да. И толкова. Да. Тежко ли е? Не. Лекичко, може да си го подхвърляш така. А опасно. Да. Да. Какво работиш ти в помагането за братчето? Коя работа точно е твоята част от работата? Защото аз го гледам, докато мама готви. Миеш ли му зъбите, примерно? Не. Той няма зъби. Има, но... Ама те два. Да. Да. И те ще паднат след време, какво да ги мием? Нали? Да. Да. Добре, а какво работи мама? Или тя е в майчинство в момента? Да. Да. А татко какво работи? Тати е шофьор. Този оператор, който снима. Той какво кара? Какво шофира? Нас ние отидаме до вкъщи да купим продуктите и да всичко да сготвим. А кара ли ви се? Шофьорите като карат, вкъщи карат ли се на децата си? Не. Не се карат, само карат в работата. Да. Добре. Какво ще ни изпълниш ти сега? Ще ви изпълня стихче. Кое стихче? На Рождество. Чудесно. Обърни се към публиката тук в Мегамол София. Давам ти микрофона с най-хубавото, смело, силно, звънливо детско гласче. Изпълни това хубаво стихче. Днес черковната камбана ни събудил зарана и припомни в зори тя на хората добри, за онази проста стара и разкривена кошара, сплетеният покрив Нил, дето Бог се е родил. Тя ни спомни за звездата, що му гряла тишината. И от чути светлинки му плете пеленки, затова и толкова смило свети малкото кандил. А от дяслата с клас, сякаш той ни вика нас, да поканиш с тесница всички български дечица. Благодаря. Колко възпи... Чакай, не скачай, ние си поговорим сега малко с теб, след това ще има подаръци и така. А я кажи, ти мечтаеш ли да станеш някаква, като пораснеш голяма? Да, певица. Певица? Каква музика ще пееш? Народна музика, оперна музика, симфонична музика и тя не се... Джаз? Джаз музика? Рокърска. Рокерска музика. Ще си облечена с черни рокерски кожени дрехи? Да. На мотор? Да. С китара в ръка? Не точно. Не точно. Други ще свират на китара. Да. Ти ще държиш микрофона и така. Ще правиш. Добре. А какво работят? Всъщност това те попитах за мама и за татко. Разбрахме, че ти ще станеш рок певица. Да. Ей, чудесно. Я ли запее някаква рок песен? Имаш ли любима рок песен? Не още. Рок, само рок. Само рок. Някакви такива. Не си ли слушал? Не. Рок н рол музика. Много често, може би да се каже. Може би често, но всъщност не. Да. Точно така. Добре, но по-скоро не. Често, но всъщност не. Да. Да, разбира се. Пожелавам ти да станеш едно голямо хубаво момиче първо, да учиш в училище, да научиш всички науки. Кой предмет ще ти е най-любим? Така, представяш ли си някаква наука, която искаш да изучиш? Да. Наука най-ще ти е интересна да учиш?
Ами математиката. Математиката, занимавате ли се къщи с математика? Ами не много. Тоест корен квадратен от 9 не знаеш колко е. Не то. Разбира се, нормално, той аз не знам. Това са много сложни неща. Да, по принцип в училище, само че съм в вакансии за това. Добре. Най-хубавата усмивка към камерата срещу теб. Изпрати една въздушна целувка. Вашите аплодисменти. Чакай. Сега идва и подаръка. Кака Мони ни носи подаръка. Това ще е най-вероятно кукла Барби, която обаче да разберем сега как се казва. Ще се казва Дария. Дарина. Чудесно. Познавам една Дарина, една страхотна оперна певица, която се казва Дарина. Дано и твоята да стане така. Ела, приятел, качи се на сцената. Така. Как се казваш ти? Влади. Я силно си кажи името. Влади. Още 3 пъти по-силно си кажи името. Влади. Така. Откъде си ти, Влади? От София. С кого си тук? С мама. Къде е мама? Това ли е тази дама, която снима с фотоапарат тип телефон? Да. Добре. Влади, ти какво си ни подготвил да изпълниш? Песен. А мама с какво се занимава? Какво работи твоята майка? Не работи да гледа бебето. Гледа бебета. Колко бебета гледа тя? Едно бебета. Добре. А татко с какво се занимава? Ами, оправя къщи. Оправя къщите. Да. Как ги оправят? Те от какво се чупят къщите най-много? Ами, Падат ли им гумите, например? не. Или фаровете да им угаснат на къщите? Не. А какво им се чупи на къщите? Ами, Бойлерите. да. Точно така. Добре, какво ще ни изпълниш ти? От компютър ли ще е песента ти или на пианото ще ти акомпанира? На пияно. На пиано. Я започни песничката да чуем коя е. Дядо Коледа не спал и Джорджи. Тата събрал, работа на всички дал, както той си знал. Всички сме песни знам аз. Дядо Коледа не спал и Джорджетата събрал. Така. Вече и Минко я знае. Така, давам ти микрофона. Я малко по-силничко да чуем тонусът. Така. Дядо Коледа. Айде, давам ти микрофона смело и силно напред към камерата. Ти си нашата звезда. Дядо Коледа не спал и Джорджетата събрал. Работа на всички дал, както той си знал. И Джорджетата не спят, чукат, режат, майсторят. Работа на всички дал, както той си знал. Както той си знал, ама някой песента не знал. Някой песента цялата не знал. Кой е той? Дядо Коледа. Дядо Коледа, разбира се, не сме ние, не сме аз и ти. Ние песента с тебе си я знаем, нали? Да. Дядо Коледа не ги знае тия песни и не ги е дал на децата правилно в правилен текст. Добре, ти какъв ще станеш като пораснеш голям? Полицай. Защо полицай? Ами, Какво е най-хубавото на професията полицай? да арестуваме хората. И тук всичките ли хора ще арестуваш в публика? Не, А как ще разбереш кого да арестуваш и кого не? лошите. Как се разпознава лошия човек? По какво? Да Да. взима пари. Лошия взима пари. Да, Значи тук в магазините всички, които взимат пари на касата, са лоши, така ли? да. Оле, тук много сериозно ще стане. Ако влезе този млад полицай в Мегамол. Добре. Ти докато пораснеш, ще осмислиш тази своя теория и ще видиш, че има пукнатини в твоята представа. Сега една хубава усмивка към камерата, също те вашите аплодисменти за нашата най-малка звезда до този момент. Добре. Малка звезда, малки аплодисменти. Големите звезди, големи аплодисменти. Я да видим сега какво ще ти донесе Кака Мони. Ето коли. Я да преброим. Колко коли има тук? Една, 2, 3, 4. 4. Правилно. Айде ще ти помогна да слезеш, че много от високо ще скочиш ти иначе. Бягай при Кака Мони.
На сцената се качва следващият участник, който се казва Марти. Марти. Къде си, Марти? От България. Българин. Да, Чудесно. там е от Египет. Верно. Ама от Кайро или от друг египетски град? От Кайро. Страхотно, аз съм бил в Кайро, много е хубаво. Там има две големи пирамиди, ти виждал ли си ги? 3 даже са. Да, Ама в едната не пускат. да. И влизал ли си в пирамидите? Не, Много е интересно. бебе съм влизал. То бебе, а някъде другаде из Египет разхождал ли си се? Примерно в Луксор или някъде по Нил? Да, Къде си ходил в Египет? Нил. По Нил с кораб? Да, Ей, че е хубаво, искам пак и аз някой ден. Много е хубаво по Нил, в Египет с кораб, а там няма крокодили, нали? има. Има, къде? Са надалече Далече са. хора. Да, те са след Асуанския канал, иначе насам няма. Да, Да, вече след Асуан може да срещнеш и крокодили. Добре, какво ще ни изпълниш ти? песни. А я ми сподели, татко ти като е от Египет, той с какво се занимава тук? Компютърен специалист. Поправя компютри. Не, А какво ги прави? Разваля ги. той работи по компютър. Компютрите, които са счупени. Не, Или не, просто работи с компютри. да, Добре, а мама с какво се занимава? счетоводител. Добре. Ти ще ни изпълниш песен от компютъра или ще ти акомпанира батко Минко? Или може стихче да кажеш, какво ще ни изпълниш? Песничка. Коя песен? За зеленчуци. Зеленчуци, който не яде. Друга. Да. Я? Дядо ми прати. Клуб Зеленчук. Добре, от компютъра ли я пускаме? От пианото. От пианото. Дядо ми прати клуб Зеленчук. Сетихме се. Добре. А само преди да започнем тази чудна песничка за зеленчуците, искам да те попитам, знаеш ли някоя готина, автентична, интересна, или съвсем малко, някоя куплетче, дори само от египетска песен? Малко. Можеш ли малко да ми запееш песен на египетски? Много ще ми е интересно да чуя. Не съм слушал. Силно и смело. Добре. Мама, вземения гея, гея, бади швея. Само малко това запомня. Добре. А какво означава това, което каза? Не помня. Добре. Айде сега, готови ли сме? Само тоналността? Дядо ми прати клуб Зеленчук. Я запей само да им дали това е тоналността. Дядо ми прати куп зеленчук. Ето тук сме. Добре, давам ти микрофона, напред към камерата, ти си нашата звезда. Смело и силно. Дядо ми прати куп зеленчук, чушки, домати, морков и лук. Прати ми бамя, зеле и грах, и едно картофче само, и едно картофче само между тях. Щом се събраха, викнаха в хор, чушките с граха почнаха спор. Вряза голяма, всеки гълчи, и едно картофче само си мълчи. В супата даже спореха там, кой е най-важен, пръв да го ям. Нека от мама има пердак, и едно картофче само си избрах. Чудесно. А я да те попитам и теб, ти като станеш голям, смел младеж, какъв ще станеш? Какво ще работиш? Архитект. Какво правят архитектите? Рисуват, чертаят. Какво ще... Къщи? Да. Каква къща ще нарисуваш? Каква къща мечтаеш да нарисуваш, каквато няма? Блок. Блок, но като пирамида. Да. Сами се отварящи врати. Сами се отварят вратите. Друго? Сами се затварят сигурно. Да. Друго какво е? Лампите сами се светкат сигурно. Да. Сами се загасят. Да. Друго какво? Колите сами се запалват. Чудесно. Хладилника сам ли ще се пълни с храна? Да. Искам да живея в тази къща, която с хладилника сам да се пълни и винаги каната сама да си прави чай, да има топъл чай непрекъснато. Да.
Добре. Пожелавам ти да станеш страхотен архитект и да имаш много иновативни, нови, интересни идеи. Към нашата камера, хубава усмивка, въздушна целка, вашите аплодисменти за нашата следваща звезда. Чакай. Добре, слязла си така или иначе. Сега ще дойде и подаръка от Мега Мол София. В Люлин този подарък е за теб. Заповядай при Кака Мони. Благодаря ти и аз на теб. Ето едно възпитано културно момче. Си тръгвай на сцената, идва една усмихната млада госпожица. Как се казваш ти, млада госпожица? Мира. Мира, откъде си? От Иваняне. От Иваняне. Да. На колко си години? На 4,5. С кого си тук? С мама. Къде е мама? Това ли е тази усмихната? Сивата. Тази с сивото? С по-светло сивото. Като снима. Да. Добре. А тя с какво се занимава, освен в моментите, в които не снима с телефон? Играе на компютъра. По цял ден. И колко и плащат, като играе на компютъра? Не знам. Добре, а татко какво работи? Татко също играе. Добре, и двамата играят на компютъра. Чудни играчи сте се събрали вие у вас. А ти какво правиш? Ти играеш сигурно. Не, Ти ходиш на работа през това време. аз гледам на моя таблет. И си гледаш на таблета. Няма да се занимаваш с компютри да играеш на тях. Вие сте геймари. Семейство, компютърни маняци геймари. Добре. А сметките на края на месеца кой ги плаща? Мама. Тя откъде взима парички да ги плати? От магазина. От магазина. Отива в магазина и те й дават пари. Ще ми кажеш после този магазин адрес. Ние с Минко ще минем да го видим този магазин. Да напазаруваме 100-200 хиляди в него. Да. Добре, какво ще ни изпълниш сега? Песничка. Коя песен? Рой снежинки луди. Компютъра ли я пускам? Да. Добре. Готова сега? Ти си нашата звезда към камерата срещу нас. Давам ти микрофона с най-хубавото смело гласче. Музика. Рой снежинки луди, скачат с ръченица, сядаш в пеперуди, снежната горица. Рам-пам-пам, рам-пар-тар-тарам-пам-пам, рам-пам, рам-пам-пам, рам-пар-тар-тарам-пам-пам, рам. Очички, знаят тут на среща, топли ръкавички. Рам-пам-пам, рам-пар-дар-дар-рам-пам-пам, рам-пам, рам-пам-пам, рам-пар-дар-дар-рам-пам-пам, рам-пам. Идеш се знае, бялото кожухче, скок по скок играе, като малко пупче. Рам-пам-пам, рам-пар-дар-дар-рам-пам-пам, рам-пам, рам-пам-пам, рам-пар-дар-дар-рам-пам-пам, рам-пам. Много ми хареса това накрая. О! Ти ли беше това на запис? Да, Ти лаеш така. Какво ще станеш като пораснеш голям? певица В какъв оркестър ще пееш? в розово. В розов оркестър. Да, Добре. В син оркестър в никакъв случай. Или в червен. с червен. Червен или розов оркестър? Червен. Добре. Ако искам като имаш вече розов оркестър да поканиш Минко. Той ще свири на фагот в розово. Еми, Каним ли? да. Добре. Розов
фагот и розов костюм за Минко в розовия оркестър. Добре, пожелавам ти го. Кака Мони сега ще ни донесе следващия подарък, а ти към камерата най-хубавата усмивка, вашите аплодисменти. Ето и следващия подарък. На кукличка как ще я кръстим? Барби. Айде нещо по-българско. Минка, примерно. Минка. Минка, много готино име. Куклата Барби Минка. Оп, скача. Има такава, какво? Минка. Следващия направо се е качил. И си изпълнил песничката дори. А? Да. Или не още. Това тук мускули ли са? Да. Мога ли така да направя? Да. Добре. Как се казваш ти? Даниел. Ти си Даниел Батмана. Да. Откъде си, Даниеле? От София. София, на колко години? 4. 4. С кого си тук? С баба, Така. дядо И ряпа, и внучка. и мама, и бебе, и мама, и баба, и дядо. Цялата дядо вади ряпа сте така. Ряпа носите ли си? Не. Не. Но пък си носите бебе. Да. Добре. А какво работят мама и татко? Мама продава дрехи. Скъпо ли ги продава тия дрехи? Скъпо ли? Дере ли кожите на клиентите? Я кажи ти. Дрехите му струват по 100 евро и 300 хиляди пари. Няма да идвам във вашия магазин за 100-300 хиляди пари да давам за едно дреха. Тя много големи надценки слага. Не, малко. Малки надценки. А прави ли коледни отстъпки? Да. Прави ли черен петък? Не. Не прави черен петък. А черен Петър, играете ли вкъщи? Не. Добре. Какво ще ни изпълниш ти? Песни. Коя песничка? Зимно влакче. Зимно влакче от компютъра ли я пускаме? Да. Добре. Пускаме музиката. Смело напред, с най-хубавия, смел и силен глас. Ти си нашата звезда. Бъди звезда. Зимно влакче на кръчета гази пукавия сняг. С него горските джуджета слизат до Българна пак. Пуфах, пуфах, чуйте, че се влака. Детската градина, трак, трак. Пуфах, пуфах, чуйте, влака. Детската градина, трак. Иху! Накрая свърши с иху и с шините надолу всичките, по баира. Ти какъв ще станеш, като пораснеш голям? Динозавър. Ти ще станеш динозавър? Рок динозавър. Да, може. Значи ще станеш рок динозавър, ще пееш рок музика и ще станеш рок динозавър. Да, Тия богатите, да. И които имат такива дълги коли с 12 метра кола. ай ще ям хората. Ма само на концерт. На концерт, На уш. на концерт и ако се случи нещо катастрофа. Ама всякакви хора ли ще едеш или само ще си подбираш, примерно, красиви млади девойки? Всички хора. Всички наред. Добре. Ами, тежки времена ни чакат. Минко, както виждаш, не се знае какво ще става след години. Ще има рок динозавър.
Колко човека на ден ще изяждаш? По 103 500. Ти като от твоята майка в магазина направо в стотици хиляди смяташ. И у вашето семейство под 100 хиляди не го броите за цифра. Да. Да, то под 100 хиляди не си заслужава внимание, защото да му обръщаш внимание. И ядеме по толкова пъти вкъщи. По 100, 300, 200 хиляди пъти на ден. Да. Храните ли се здравословно или карате по динозавърски? Караме по динозавърс. На сурово месо. Да. Суджуци, пастърми, луканки и бабек. Да, И сушеница и вееница. А? да, и такива неща. Някакви здравословни работи, такива грах, царевичка, броколи, брюкселско зелен не са запознати за вас. Всичко ядеме. Всичко наред. Стъкла, дивани, всичко. Стъкла и дивани ядете във вашето семейство. Да. Ти ме уби. И не бе. И те ви не трябва да имате дивани във вас. Взимаме въздуха и го почваме. И го ядете. Разбира се. И снега почваме. Гладни няма да останете. Да. Добре. Най-хубавата усмивка в камерата срещу теб и вашите аплодисменти за тази млада бъдеща динозавърска звезда. Ето ти, чак, добре, скочил. Ти имаш много енергия. Ето ти подаръка от Какамони. Бягай с нея при мама и при татко, а на сцената се качва следващия рок динозавър, който се казва как? Марти. Марти, откъде си ти? От България. България. Значи си кореняк българин. Да. Да. А с кого си тук? Това е татко ли е, който снима? С мама и тате. Къде е мама? Там. Къде е там? А, това е. И тя снима, и той снима. Да. Я да ви сега кой по-хубав запис ще направи. Кой по-готин от мама и от татко? Тати. А ти е по-готин. Не, момчета сте, трябва да си помагат. А мама прави ли бели вкъщи? Не. Кой прави? Татко прави ли бели? Не. Да чупи чаши, чини, столове, да яде дивани, стъкла. Не. Няма такива работи при вас. А вие с какво се храните във вас? Супатопчето. Пътопчета, да има всичко е наред. Какво ще ни изпълниш ти? Стихче. Добре, обърни се към камерата, давам ти микрофона с най-хубавия и смел глас. Ти си нашата звезда. Смел и сил. А в увехнала ливада, тамо сред тревичка млада. Гледай, чудо ти, лилав миндухар цъфти. Виж го на гъртината тук, него го наричат кърпи кожух. Есения миндухар, това е, нека всеки от вас да го знае. Кратко и ясно. За Левски ли трябваше? Я дай за Левски. Подсказва режисьорът. Режисьорът майка. Бате, кой е този неок герой? Левски ми обраче се нарича той, в робство и неволя. Беден се родил и сърца порасъл, малкият Васил. Ободрил го е народа, мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Криели го дебри, пещери, скали, пазили го в хора, зверове, орли, обратле, рустими, бързо порасти. Смелостта на Левски да добиеш ти, но смел чака вече, браче, вече е второ път. Смелите са гети, утре ще летят. Де го почнахме от Левски и отидохме в космоса накрая с ракети и с космически совалки. А? Да, А, стихотворение от миналото направо в бъдещето отиде. да. Направо с спътниковата телевизия. Добре, ти какъв ще станеш като пораснеш голям? Милионер. Какво? Как се става милионер? Ами да имаш много. А откъде ги имаш? Как ще ги се здобиеш с тези милиони? По кой път? По законния или по незаконния път? По законния. По законния много трудно става, но все пак да чуем твоите идеи. Как? Какво ще правиш, за да спечелиш първия си милион? После за другите, за първия няма да те питат, нататък от него ще направиш другите 100.
Да ги похарча за Nexo Nights. Ти си купиш бомбони и ще приключиш с милионерството, май, а? Да. Добре. Подаръка от Какамони и вашите аплодисменти за този бъдещ млад милионер. Ето ти едно подаръче от Мега Мол София. Моля, пак заповядай. Ето сега отиваш при Какамони, а на сцената е следващата участничка, която е чудно облечена в чуден костюм, с чудна усмивка и се казва Марина. Марина. На колко си години? На 6. Какво ще ни изпълниш ти, Марина? Коледен сняг. А песничка, която ще пуснем от компютъра? Да. Добре. Ти я знаеш? Да. Добре, слушай внимателно. Плейбека, както се казва. Напред към камерата, вземи микрофона. Смело и силно. Ти си нашата звезда. Чуден вечер, снежно бяла, толкова много светлини. Чудна песен, всичко пак запява, коледния сняг вали. Зимна вечер, хилядолетна, близка обич и мечти. Зимна радост в сърца трепва, коледния сняг вали. Камбанен звън оглася земята и с ангелски крила спуска се на звезда с подаръци смях. Всяка къща ще запали с надежда твоята свест. Ще посрещне малки коледари и кръваче с късмет. Камбанен звън оглася земята и с ангелски крила спуска се на звезда с подаръци и смях. Света празник на земята ни дарява блага вест. Свята обич милвани лицата с ръката на Исус. С ръката на Исус. С ръката на Исус. Чудна! Вашите аплодисменти за тази бъдеща звезда. Тя има и сценично поведение, има и глас, има всичко, има и костюм. Само търсиме две неща. Спонсор и агент, и продуцент. И звукозаписно студио. Кое е най-важното според теб? Да намерим в бъдеще. Не знам. Спонсор бе, как не знаеш, 2-3 милиона и работата е опечена. Добре, каква ще станеш ти като пораснеш голяма? Певица. Ей, и аз така го виждам. Коя е любимата ти певица? Михаела Филева. Ела Филева. А ти какъв стил горе-долу се ориентираш? Какъв тип музика би ти било интересно да пееш? Като на Михаела Филева? Да. Добре, чудесно. Значи ще направиш и ти дует с Криско. Не знам. Той тогава ще е стар. Той ще е рок динозавър. Рап динозавър, или как се казва? Рок динозавър, добре? И ти ще направиш дует с рок динозавъра Криско. Да. Добре, вашите аплодисменти за тази млада бъдеща световна звезда, надявам се, защото той света вече е навсякъде, не само в България. Пожелавам на младите да бъдат звезди и по цял свят. Как ще се казва тази кукличка? Илана. Луана! Добре. Да си играеш с нея, да си гушкаш за спомен от Мега Мол София. На сцената е следващата участничка. Как се казваш ти? Агустина. Августина. Да. Чудно интересно име. Августина, откъде си? От София. На колко години? На 5:30. С какво се занимава тази сладка мама, която снима с телефона? Тя се занимава
Моите не ме занимавай, важни неща правя в момента. Нещо трябва да й кажа, нещо... Ма ела бе, мама, ела да ти покажа какво съм нарисувала, нали? Да, Ма чакай, остави ме сега какви важни работи правя. да пише. Тук 3 милиона в момента превеждам по едни банкови сметки. Кое е най-важното, което майка ти е направила през миналата година? Да, така е. Кое е най-важното, което прави тя? Важното е да работи много, за да ми покупва. Ти покупва това онова. Да. Важното е, най-важното е да ти кажа да сме живи и здрави. Добре. Какво ще ни изпълниш ти сега? Стихче. Коя стихче? Обичаме се от Асенба. Чудно! Искам сега в камерата срещу нас най-хубавия, хубав, смешен, забавен, весел, детски, звънлив, приятен, готин глас да го изпълниш. Давай! На света, най-обичам есента. Тя ни кани с плодовете. Тя на гвоздоберзове, чак до дните и последни. Капят круши медни. Тя за нас листата тури, зрели ябълки и дюли, праскови сини сливи, златни царевици в ниви. В пъстротата, хубава е есента, на суфрата и богата, сочни плодове ядем и растем. Плодовете и обилни, ставаме юнаци силни. Който много папка, става юнак силен. А ти какво най-много обичаш да папаш вкъщи? Ами, спагети какво? Спагети коко. Какви са тези спагети? Това са спагети с кокошка в тях ли какво? Какви спагети са те? А има ли спагети свиньо? Няма. Или спагети тельо? Няма, добре. Често са обработени за такива работи, важни работи. Тези работи Важни работи, който има, няма време да готви. Яде или спагети и бяга по работа. Спагетите не са чак така хубави. Хубави са. Ако всеки ден ядеш, не са... Аз и ям боб. Боб с спагети е много готина комбинация. Каква ще станеш, като пораснеш голяма? Ами, детска учителка Чудесно. и художник. И ще дойдеш в нашата детска градина по-планай като детска учителка. Става ли? Да. Имаме детска градина с малко по-малки деца, но с такива сладки като тебе. Нашата детска градина. Ще дойдеш да работиш при нас. Да. Добре. Вашите аплодисменти за нашата следваща звезда и на сцената идва Кака Мони с подаръка. Дай да видим сега, треперим от очакване как ще се казва тази кукла, която ще е подарък. Как ще се казва? Пенка? Кичка? Не. А как? Ами, кралица. Кралица. Добре, нека да се казва Кралица, тази чудно красива кукличка. А на сцената идва една истинска принцеса. Направо ние сме като за виенски бал. Я дай един валс малко. Ние сме като принц и принцеса с тебе, нали? Да. Но ти си по-хубава от мен, защото си принцесата. Аз съм без корона и съм по-не ставам. Кой те короняса? Вкъщи някой ли? Не, мама. Мама те короняса. Какво работи мама? Работи. Работа. Да. Черна работа. Неблагодарна. Да. Верно ли? Аз се шегувам. Въобще е възможно да не е така. Обича ли мама да ходи с радост и ходи на работа или вика в понеделник оф, пак на работа? Не. Вика така, вика работа, на работа. Да. Да, точно така трябва човек да ходи с любов и с радост и с усмивка на работа. Ти какво ще ни изпълниш? Тише. Стихче. Давам ти микрофона към камерата срещу нас. Най-хубавата смела усмивка. Давай. Всяка къща с кълпак, от чудесен пукав сняг. Нашата страна, любима, гостенка е бяла зима. Това ли беше? Той е като афоризъм това, твоето стихче. Като китайска мъдрост беше. Или по-скоро като хайко. Да. Да си беше живо хайко, а? Да. Добре. Каква ще станеш ти като пораснеш голяма? Кралица. Ти си вече.
А какво ще работиш, като станеш кралица? Това са тези, които много крали ли? Ето крадат ли? Те ли са кралици или някакви други са? Някакви други. Други са. Какво работят кралиците? Не знам. Или те не работят? Не работя. Ти не мечтаеш ли нещо да работиш? Не. Ме така ли, като си кралица, що да работиш? Добре, вашите аплодисменти за нашата бъдеща кралица и как Амони идва с следващата кукла, единственото, което не знаем как ще се казва тя. Ето ти на теб един подарък от Мегамол. Чакай малко. Ето ти един подарък от Мегамол София. Как ще се казва тази принцеса? Русалка. Русалка. Добре. Оп, лекичко да не се удариш. На сцената идва следващата участничка. Как се казваш ти? Ой, Иванчева и Василия. Лора и Василева и Иванчева и Петрова и Тарзанова. Добре. Лора, какво ще ни изпълниш ти? Дай да спрем сега гимнастиката, да успокоим фитнес заниманията и да преминем към артистичните занимания. Какво ще ни изпълниш? Стихче, песничка, нещо, танц на обръч, гълтане на саби, пългане на огън. Стихче. Кое е стихче? Баба иде. Баба иде. Можеш ли с хубаво звънливо детско гласче да го изпълниш? Да. Или с силен мъжки глас? Да. С детско гласче е последно или с мъжки глас ще го изпълниш? С мъжки. Мъжки глас, добре. Давам ти микрофона и за един хубав, силен, родопски мъжки глас го изпълни това стихче. Смело, давай. Баба иде, аз я чух и набързо се обух. Вънка ще се затъка и отдалеч ще яка. Мила бабо, тук ела, о, добие си ми дошла. Нещо тя ще ни даде, но дали ще се яде? Добре, имаш още да възмъжееш в стихчетата. Още по-силно и смело трябва да ги изпълниш и най-вече да ги научиш целите. Защото това е отчасти. От тук, от там. Цялото ли? То така са го написали кратко. Те така, значи автора виновен. Добре. Добре. Каква ще станеш ти като пораснеш? Такава за лако, Зла или нещо друго? такава за лаково, дето слага лавкови. Лакове, дето слага. Да. Злакове, дето слага. Лак, Лакове на ногтите. да. Лакьорка. Да, и Лакистка. която слага лакове, такива чиви. Лакослагачка. Да, Добре. която слага лакове, червила. Червилослагачка. Да. И лакомазачка. Добре. Вие вкъщи лакирате ли се или червосвате ли се с мама? Аз се лакирам сама. Ти си голяма вече, разбира се. Имаш си собствени лакове, предполагам. И лакополагаш по своите пръщчета, детски, невинни. Добре. Пожелавам ти да си избереш хубава професия, с радост и с любов да я вършиш. А сега на сцената идва как Амони със следващия подарък, който ще е във вид на кукла Барби. Допускам. Да? Ето, това е подаръкът ти от Мега... Гушка е силна тази сладка кукличка. Ето така е, Гушка. Как ще се казва тя? Елза. Елза, много хубаво име. Чудно име за кукла. Оп, слизаме. Така съм. Аз съм като си асансьор. От първи на нулев етаж ще извършвам това. А ти да не си брати? Да. Защото виждам, че майка ви продължава да снима и веднага ми штракна, че ти си братът. Да. А кой е по-голям от вас двамата? Аз. А кой има по-мъжки глас? Аз. Добре. Колко си голям ти? Аз съм на 7 години. Ти си вече ученик. Да. Кой е най-омразният предмет в училище? Най-омразният предмет в... След физическото. Физическото ми е един от тези, които обичам също. Кой не обича физическо? Няма да те карат да смяташ корен квадратен и интегрални уравнения и други измислени специално за да мъчат учениците прилагателни, съществителни и обстоятелствени пояснения. Да. Да, така е. След физическото, кой е най-хубавият предмет? След физическото е информатиката. Компютрите. Да. Там си играете на игрички. Не точно, но подобно. Добре. Виждам в тебе една
бъдеща любов към компютрите и програмирането. А? Да. Виждам го, то си личи. Какво ще ни изпълниш сега? Аз ще ви изпълня едно стихче на име Цирк. Цирк. Към камерата срещу теб с най-хубавия смел глас. Давай, смел. Гледай ти какво било, Щъркел кара колело, слон танцува с петел, таралеж върви по тел. Носорог с балон се вдига и гасок разгръща книга. Пей предена хурка, 100 годишна костенурка, а това е папагал. 5 езика овладял, но забравил папагалски, реч държи на португалски. Ръкопляска му с крила, бъгъл с черни очила. Весело, забавно, смешно стихче. Добре, все пак подозирам какво ще ми отговориш, но какъв ще станеш, като пораснеш голям? Аз ще стана пилот. Изненадаме. Какво правят пилотите? Карат самолети. Ама те самолетите не слушат ли, те пилотите им се карат? Не, пилотите ги управляват. И докъде искаш да летиш? До Франция, до Париж. И до други страни. Да. Добре. Най-хубавата усмивка в камерата срещу нас и как Амони идва на сцената с подаръка за момчета, който е във вид на 4 турбореактивни двигателни автомобили, които ти ще си избереш с кой най-много да си играеш. Вашите аплодисменти за следващата звезда. Разкача на земята и на сцената идва една котенце. Котенце ли си ти? Да. Много си усмихната. Я и силно го смело говори да ти чуем и хубавото гласче. Как се казваш? Ади. Ади. Какво ще ни изпълниш ти? Стихче. Кое е стихче? За зайчето. Стихчето за зайчето. Добре, давам ти микрофон, искам да се чувстваш спокойно, смело. Ти си нашата следваща звезда. В камерата срещу нас по най-хубавия начин изпълни това стихче. Давай, смело. Над гората сняг вали, зайко гърло го боли и лежи сега в леглото, нека да лежи, защото вчера както си играл, цяла шепа сняг изял. То сега този сюжет е много актуален. С яденето на сняг. Да. Ядеш ли сняг пред блока? Не. С какво се занимават твоите родители? Мама се занимава с дрехи. Виждам, 2 жени снимат. Ти 2 майки ли имаш? Не. Имаш просто фенове. Да. Имаш фен клуб. Това ли е, мама? Да. Какво ги прави тя на дрехите? Глади ги. Глади ги. Пере ги в пералнята. Да. И ги подрежда. И после ги продава. Не. За по 100-200 хиляди. Парчето. Не. Не. Пазите си ги за черни дни. Не. Си имате много дрехи да си ги сменяте. Да. Ти каква ще станеш, като пораснеш голяма? Ще стана фризьорка. Това са тези, които слагат лак на ногтите на мъжете. Не. А кои работят като фризьорки? Момичетата. Мичетата работят. Що? Аз не мога ли да стана фризьор? Не. Бре, това е дискриминация. Ще протестирам пред парламента. Добре, пожелавам ти да станеш много красива, много талантлива и много добра фризьорка. Благодаря. Благодаря и аз. Как Амони идва със следващия подарък? Чакай да изчакаме. Една кукличка, която трябва да измислиш как ще се казва. Ето, гушка я. Как ще се казва тази кукличка? Ще се казва Елизабет. Елизабет. Чудесно име за кукла. Тя е подарък за теб от Мегамол София Люлин. Здравей, как се казваш ти? Никол Божилова. Никол. На колко си години? На 4 И какво ще ни изпълниш? песничка. Я да я чуем. Сега тя от компютъра ли ще бъде? Или с пиано? Коя песен е? Червените бутушки. Червените бутушки. Я само започни да видим откъде ти е удобна. Червените бутушки Дядо Мраз или дядо Коледа, или който е там дядо. Червените бутушки. Дядо Мраз. Добре, намерихте се, нали? Айде, готови, давам ти микрофона и смело двамата пиано и вокал. Червените
Девотушки потропа дядо мраз. Дечица веселушки, жената спря пред вас. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да люшне ви хорце. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да люшне ми хорце. В коша погледнете какво ли няма там. Палятощи мечета, маймунки, барабан. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да люшне ми хорце. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да люшне ми хорце. Зелка носи книжка, запасва скорпион. А бедна кукурига, пък аз съм за Антон. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да люшне ми хорце. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да люшне ми хорце. Абе, голямо люшкане пада тук в тази песен, а? Много са налюшкали всички. За новата година с винце. Не. Не, добре. Абе, познал съм чувал, че по нова година хората много са се налюшкали всички. С хорца и така нататък. Нали? Да. Каква ще станеш ти като пораснеш голяма? Фея. Какво работят феите? Летят. Ще летиш? Да. Тоест ти ще станеш самолет, така ли? Не. Към коя авиокомпания ще си фея? Да. Да. Ми да, към тази, която плаща най-добре. Да. И разбира се, няма да се даваш тук да не я казвам коя е нашата авиокомпания. Ти идиш към друга, която плаща по-добре. Пожелавам ти го, най-хубавата усмивка и аплодисменти за нашата звезда, а на сцената идва Камони с подаръка от Мегамол София. Една кукличка, която сега ще измислиш. Пушка я първо. Как ще се казва тази кукличка? Елза. Елза и тя. Добре, дай да ти помогна да слезеш долу. Безпрепятствено, въпреки че ти можеш да летиш и не виждам смисъл. Трябваше да си отлетиш просто. Ето, аз пък ти помагам на теб да се качиш. Как се казваш ти? Прияна. Прияна. Да. Това е когато Прияна. Да. Добре. На колко си години Прияна? На 4. С кого си тук? С мама и с баба. Къде са мама и баба? Това е мама, а това е баба. Какво се за... Мама, тази, която снима. Обича да те снима. Да. Ма ти си чудна принцеса. Как да не те снима човек? Я се завърти да те видят всички. Каква си чудна принцеса. Какво се занимава мама? Какво работи тя? С грим. Прави гримове. Те гримира ли те? Да. И че интересно. А ти гримираш ли я? Не е по-важният въпрос. Не. Не. За да си остане хубава, нали? Да. Ми да, разбира се. Чудесно. Какво ще ни изпълниш ти, Прияна? Стихче. Стихче. Давам ти микрофона към тази камера срещу теб с най-хубавото, силно, звънливо, весело усмихнато детско гласче. Нали? Айде, смело. Обесването на Васил Левски от Христо Ботев. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално и тъй милно грачеш? О, гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твой свещен глас майко е глас безпомощен, глас в пустиня. Плачи там, близо към град София, стърчи, аз видях черно бесило. И твой един син България виси на него със страшна сила. Гарват на град, грозно, зловещо, все тъй вълци вият в полата. Стати се, молят Богу горещо, жените плачат, висят полата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач в надежда навяват на теб скръп на сърцето.
А всъщност е едно много тъжно стихотворение, според мен. Ли? Да. Ти знаеш ли кой е Васил Левски? Да. Това е много добре, че те възпитават в къщи в такъв патриотичен дух, да знаеш кои са нашите национални герои и да те учат на такива наистина тъжни, но пък патриотични стихотворения. То обесен тук, знаеш ли къде е колелото на паметника Левски, ако си минавала оттам? Ами има паметник и всяка година там на 19 февруари много ученици ходят и оставят цветя, за да си спомняме за дякона. Знаеш ли го това? Да. Чудесно. Хубаво, че знаеш такива важни неща. А каква ще станеш ти, като пораснеш голяма? Ще свира на китара. Верно ли? Да. И китаристка. Това е много рядко срещана детска мечта при момичетата. И познаваш ли някой, който свири на китара? Мгм. Имате ли си китара в къщи? Да. Ти трънкаш ли, както се казва на нея? Да. Знаеш ли до мажор как се хваща на китара? Да. А ре минор? Не. Ре минор не, тя е по-трудна. Добре. Пожелавам ти да станеш страхотна китаристка и да пееш песни също. Да компанираш на самата себе си, да измисляш готини авторски песни. Не. Добре, обещаваш. Да ме поканиш на първия си концерт. Добре. Аз тогава ще съм белобрат. Аз и сега съм белобрат, но тогава ще съм по-белобрат, дядо. И ще ме поканиш на първия си концерт. Ще кажеш, ето този дядо, виждате ли го? Той е бате Къци. Този дядо. Да. Добре. Вашите аплодисменти за тази малка сладка звезда. И на сцената идва Какамони, която ще ни даде с подаръка една кукличка от Мега Мол София. Заповядай, това е за теб. Как ще се казва тази кукла? Елза. Елза. Чудесно име за кукла. Добре. И на сцената идва направо тук с Елза и с Сана и другите герои и момиченце. Нали? Това са точно тези герои, за които говорим. Да. Как се казваш ти? Мила. Мила. Да. Какво ще ни изпълниш, Мила? Аз подозирам, че ще е Леденото царство. Кралство, верно ли? То не може да си облечена по този начин и да изпълниш Smoke on the Water, примерно. На Deep Purple. Елза. Да. Тя на Елза е подобна. Добре. Отпускаме от компютъра, нали? Айде, смело, бъди звезда, обърни се. Мила. Добре, ето ти микрофона, бъди звезда в следващите минути. Спи снега, озарява неща, не докосна от света. Самотно е вяло кралство, аз кралица съм сега. Спи снега, озарява нощта, не докоснах от света. Самотно и бяло кралство, аз кралица съм сега. Приглася вятърът на моята душа. Бурята е в мен, не мога да я спра. Не сега, бъди добра, всичко друго остава след това. И чувствата не ставай роб. И знам защо. Слагам край, не мога да продължа. Слагам край, и затварям тази врата. Тук стоя, няма как да спра. Викам бурята, Младея студен, не се боя. горе вече виждам възможности безброй. А страхът не ме погуба, знам изборът е мой. Приключвам ги на лосос тук, с мощна сила, с мощен дух. И тази волна свобода мечта. Слагам край, където сега летя.
любима да пееш, нали? Да. Се отваря на човек душата като пее, идва музата, нали? Да. Каква ще станеш ти като пораснеш голям? Певица. Ето ти вече това си станала, друго какво ще станеш? Фотограф. И фотографка. Чудесно, пожелавам ти го. Вашите аплодисменти за тази бъдеща звезда, певица. Добре, ти слезе, но така е, че ние ще ти връчим един подарък, една кукличка от Мегамол. На сцената идва следващата участничка. Заповядай, моето момиче. Ела, качи се тук на сцената. Как се казваш ти? Дари. Дари! Какво ще ни изпълниш, Дари? Стихотворение. Кое е стихотворение? Залевски. И ти за Левски. Това е едно тъжно, но патриотично и истинско, силно, затрогващо стихотворение. Стихотворението за обесването на Левски, нали? Да. Добре. Давам ти микрофона с най-хубавия чувствен глас, го изпълни. Давай. Бате, кой е той си нео герой? Левски мил братя се нарича той. В робство и неволя беден се родил, но сърцат пораснал малкия Васил. Имал глас на слави и орлов замах, на сърцата родни спускал се без страх. Неговите думи вдигали на крак, беден и заможен старец и хлапак. Ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода, но узнал султана, побеснял от яд и потери пратил след юнака млад. Криели го дебни пещери, скали, пазели го хора, зверове, орли. Ех, братле, расти ми, бързо порасни, смелостта на Левски да добиеш ти. На смелчага, братче, всеки сторва път, смелите с ракети утре ще летят. И с електромобили. Ще фърчат. Добре, чудесно. Какво се занимават твоите родители? Я ми кажи. Ми тати продава телефони и таблети, а мама работи в ОББ. А скъпо ли ги продават татко телефоните и таблети? Или на умерени цени? Наумерен. На умерени цени. Добре, ти какво ще правиш като пораснеш, с какво ще се занимаваш? Ще стана модел. Какво значи да си модел? Тези от пластелин, дето моделират от тях, правят някакви фигурки. Не, да ходя на червен килим. Ето тук имаме червен килим. Ти вече си модел, значи. Да. Или такъв модел, когато го снимат с фотоапарат и облича различни рокли. Да. Ясно, разбрах. Хубава професия. Това е за мен една много красива професия, освен всичко. Пожелавам ти го. Вашите аплодисменти за нашата звезда и на сцената идва подаръка. Чакай да ти дадем сега подаръка от Какамони, от Мегамол София. Люлин, ето заповядай. Това е за теб. Скачаш. Да, добре. Хубава беше тази целувка въздушна. На сцената идва следващата Елза. Та Елза ли е? Да. Ти да няма да изпълниш и ти за Елза? Да. Верно ли? Да. Как се казваш? Как? Вяра. Вяра. Добре, Вяра ще изпълни песента на Леденото царство, нали? Давам ти микрофона. В следващите минути ти си нашата звезда. Забавлявай се. Расти снега, озарява нощта, ме докосна от света. В кой вяро кралство, Аз кралица съм сега. Приган съм вярвалата в моята душа. буря е в мен, не мога Мога да да я спра. Помни сега, добри добра, всичко друго остава след това. На чувствата не ставай рой. И знам защо. За край, не мога да продължа.
се боя. Окоре вече виждам възможности безброй, а страхът им е по-хубав, тор избората мой. Прикрил съм труд с нова силност в сърцето, да едно за своята мечта. Свалям край, сърцето и святостта. Свалям край, скрите несоста. Да стана, ще се дам горята. Готино то, а? Да. Нали? А кога ще станеш ти като пораснеш голяма? Принцеса. Принцесите нищо не работят, нали? Да. Тоест искаш да станеш Марзелана. Не. А верно ли? Да. Какво ще работиш, като не искаш да си Марзелана? М, Какво работи мама? Ами играчки. Прави играчки. Да. А татко? Коли. Той прави коли. Да. Той ли ги прави тия коли, дето фърчат по улицата? Да. Ей, готин татко имаш. Вашите аплодисменти за нашата предпоследна звезда и на сцената и така камони с подаръкът, който ще връчат от Мегамол София за теб. Това е тази кукла, която вероятно ще се казва Елза или Ана. Да. Коя от двете? Ивелина. Ивелина. Добре, нещо по средата. Скачаш смело напред, отиваш при мама, а на сцената идва този юнак, за да сложи точката на днешното шоу в Мегамол София Люлин. Как се казваш, младежо? Аз се казвам Мартин. Мартин. Да. И си младежът Мартин. На колко си години, Мартине? 4. 4 години. Това са много години. Кой е с теб? Кой те съпровожда или ти сам си качил на метрото и си дошъл до тук? Ами аз дойдях с колата. Запали колата и тръгна и дойде. Не, тате каже колата, не с мама седяха назад. Добре. Пали ли колата в този студ? Ами пали. Ама пали, ама като я побутате малко. Да, не само когато не я побутаме малко и тя кара, когато не излезем и накара. А някъде спира и вие побутвате и тя потръгва и пак. Да. Ами да, така е зимата. Само да ме къпа, аз искам да се къпа, той не ми дава да се къпа. Ами така е, то къпането не трябва да е прекалено много, защото много микроби ще те нападнат. Хубаво да не се къпеш много, за да си по-здрав, да имаш по-силна имунна система. Това не се къпа толкова. 2 пъти годишно е достатъчно. Да. Достатъчно е веднъж зимата и веднъж лятото и това е. Да, но аз с мама и тате, когато плувах без нищо, без пояс и без нищо, и аз се отдавих в една война. Ти се отдави направо, така ли? Да, отдавих. Това сега значи си вече водиш втори живот. Или си друг, или си някой друг. Аз
имам една лодка, само че е с самолет. С лодка самолет. Какво ще ни изпълниш ти? Ами едно тихче за влакче. Тихчето за влакчето. Няма песни, стихчета сега. Добре, в камерата срещу теб с най-хубавия смел, силен детски глас. Давай. Този ден въздиша влака, пътникът къснял той чака. Ама по-страшна е петата, че му няма колелата. Помогни на влака ти, после весело полети. Помогни на влака ти, после весело полети. Чуден, чуден. Браво, много хубаво сладко гласче имате вие децата. А ние големите не толкова. Какъв ще станеш като пораснеш голям? Ами Стонурка нинджа. Костенурка нинджа? Да. Ама първо костенурка или първо нинджа? Първо нинджа. Първо нинджа и после костенурка. Да. Добре, какво правят костенурките нинджи? Какво работят те през работния си? Вие с лошите. И колко пари им дават в края на месеца, където са се били с лоши? Ами 2 месеца, после спират да се бият 2 месеца им плащат, после им задържат 6 месеца заплатата. и после се бият пак. Те се сбият с началниците и накрая ми изплатят всичките пари назад. Еми да. Ни така я, как така няма да им плащат. Добре, нека на сцената да заповяда как Мони, тук до мен, защото това е последният ни участник с последния подарък и това е всичко от днешното ни шоу от Мега Мол София през месец януари. Но искам да благодаря за тази чудесна покана и се надявам това да стане една добра традиция, да има и следващи шоута тук в Мега Мол. Махаме всички на публиката, махайте и пращаме въздушни целувки. Чао, благодаря ви, обичаме ви.